Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал. Първото видео, което ви представям е от полетът между Варна и Истанбул. Вижда се нощен Истанбул от самолета. За съжаление нямах време да направя видео от началото на пътуването ни на летище Варна, тъй като бях водачна група и бързах да намеря номера на полета на таблото, гейта, да си намеря хората и да им раздам документите. Желавам ви приятно гледане! Здравейте хора, правилно бързо включваме от Истанбулското летище. За съжаление не направих включване от самото начало на пътуването ни, което започна от летище Варна. Изключително щастлив съм, че имам възможността да отида пак в Русия. Този път обаче като водач на туристическа група. Всъщност това е и причината да не се включва от Варна и да поставим самото начало от там, защото като водач все пак аз нося отговорност за тези хора. Бързах да пресина преди тях, да разуча гейтовете, да ме намерят, за да можете да са спокойни, когато пристигнат, че водача им е там, ще им раздаде документите и ще се чекираме на време. В момента е малко след полунощ, чакаме трансфера за Москва и утре, всъщност вече днес, рано сутринта ще сме на летище Внуково. Очаквайте включване от там. До скоро. Противно обаче на казаното в предходното видео, за съжаление също нямах време да запиша видео в Москва. Затова ще ви покажа видео от стаята в хотел Измайлово Делта, където бяхме настанени. Тези от вас, които мислят пътуване в Москва и не знаят къде да отседнат, препоръчвам този хотел и ако искате мога да оставя линк към него, за да го разгледате и да видите какво той ви предлага и дали локацията ви е удобна. Оставили са ми дори два халата. Много е хубаво, подредено, чисто. И сега ще ви покажа и гледката към парка и към Измайлово Кремъл. Взимам ви със себе си в центъра на Москва. Ще минем през парк Заряди, червеният площад, да погледнем набързо Спаската кула, църквата Христос Спасител, както и най-емблематичната Василий Блажени, разположена точно на червения площад, построена от Иван Грозни в чест на победата му над татарите през 16 век. Към края на обзорната си обиколка се качихме на така речените Врабчови възвишения, или казано на руски Воробьёвые горе. Това е една от малко по-високите части на града, откъдето се открива страхотна панорамна гледка към Москва. По време на видеото може би ще видите Московското сити с високите небостъргачи и модерни сгради,
стадион Лужники и на заден план се вижда Държавният университет. А сега нека да оставя малко екскурзоводката да говори вместо мен. Следващото видео е от автобуса, движухме към поредните обекти. Казва на ветераните на трите руски революции. Ние заявихме на Новоарбатския проспект. Ние с вас утре ще ходим на пешеходната уличка Арбат. Пешеходна. Тя е точно успоредно, паралелно на тази улица. Ето вдясно, ако продължим, започва улицата Арбат. Там ще ходим пеша, тя е такава търговска улица за разходки. А тази улица, тя е автомобилна, оживена магистрала, тя е направена през 70-те години на 20 век и се състои от 25-26 етажни сгради отляво и отдясно. Отляво са жилищни, отдясно са магазините. Те са свързани с едно такова ниво отдолу, там се докарват стоките. Вляво е... Вечерта дори имах среща с двама приятели, един от който стар такъв от студентските години. Оказа се дори, че той е рожденик, аз съвсем бях забравил покрай пътуването и умората. И сега ще ви покажа едно кратко видео от руско-украински ресторант в кварталите на Москва. Много приятно място, дори бих казал, че атмосферата много напомня на български ресторант. Персонала беше облечен в народни носи и горещо препоръчвам това място, което, за съжаление, дори не помня как се казваше. Иначе бих ви оставил връзка, за да ви го препоръчам и да отидете, когато сте в Москва. Това е едно бързо включване от московското метро. Намираме се в метростанция Площад на революцията. Както съм споменал и преди, московското метро си е като един жив организъм. През него излишно да казвам колко милиона души минават на ден, но и метростанциите, особено централните, са си като един подземен музей. Повече ще научите в следващите ни видеа. Прехвърляме се отново към червения площад, където ще ви покажа смяната на Карло. Оставаме на червения площад, за да мога да ви покажа и плочите на градовете герои. Първият Ленинград, нали? Град, който пострадал, може би повече от всички други градове, нали? Защото много загинали.
сега нека да влезем в Кремъл и да ви покажа отвътре. Взимам ви на разходка с мен по московското метро. Неговите метростанции, особено централните, както ви казах, са като подземен музей и определено не трябва да се пропускат. Здравейте, приятели! Правя бързо включване от Москва. Намирам се близо до метростанция ВДНХ. Съкръщението означава Выставка достижения народного хозяйства, или казвано български изложба на достиженията на народното стопанство. Сградата, всъщност по-скоро комплексът, би било по-правилно да кажа, е огромен. Тук има някакъв паметник точно срещу мен, на върха на който има ракета. Пред мен е централната на ВДНХ. Ще направя ново включване, което приближа, за да ви го покажа. И така, включвам се да направя едно бързо видео от ВДНХ. Това е паркът от ВДНХ. Както казах, съкръщението е Выставка достижения народного хозяйства, или изложбен център на достиженията на народното стопанство. Така, тук по-рано минах проверки. Тази колона, в интерес на истината, арка. Не съм се поинтересувал за какво е, но е огромна. Така, продължаваме нататък. Както виждате, има фонтани от двете страни. Буквално си е цял комплекс. Огромно е. Но не е очудващо, защото в Русия мащабите са големи, сградите са големи, булеварите са огромни. Общо взето имат някаква такава, така наречена грандомания. И всичко се строи голямо и просторно, което пък от своя страна смятам, че дори е плюс да е просторно, отколкото за сравнение прехваленият Лондон за мен е прекалено тесен. А тук е широко и пространство. Движим се към главната сграда.
Има големи предпоставки да завали, аз съм излязъл доста оптимистично така, без чадър. Времето се кани не само да вали, ами направо да се излее цяла цистерна с вода. Огромна. Така. Отпред може би виждате паметник на другаря Ленин. Той не случайно е тук, защото ако не се лъжа, тази сграда е строена именно по негово време. Така на фасадата на сградата пише Съюз Съветских социалистических республик, т.е. предполагам се подразбира Съюз на Съветските социалистически републики. Тук може би, не знам дали се вижда в далечината, но има лифтове, които минават кабинкови. Този същия лифт, ако не се лъжа, започват от Врабчовите възвишения, или така наречените Варабьови горе. И може би стигат до някъде тук. Сега вече започна да капе. Скоро може би ще завали. И да, ще трябва да търсим къде да се скрием. Здравейте отново, включвам се от ВДНХ. Тук започва да вали, но на този етап дъжда не ни плаши. Има някакво събитие. Сега, това, което искам да ви покажа, са уникалните фонтани пред ВДНХ. Това е просто цял ансамбъл. Много готини, казвам на жаргон, красиви и уникално подсветени. Така. Дайте да решим да се приближим, за да ви покажа по-отблизо. Нет места лучше, чем ВДНХ. Сюда приходим мы в любое время года, и дети наши будут помнить на века. Отличный парк, его тенистые аллеи и природу. Синь, карусели, эскимо и музей. Сквозь брызги фонтанов смеемся, мечтаем о будущем и о любви. С друзьями играем, поем до зари. ВДНХ, наша светлая гавань. ВДНХ, наша сердцу близка. ВДНХ, волшебная планета. ВДНХ, сказочная страна.
сказочная страна. Катаемся на колесе обозрения, видели сверху красоты Москвы. Здесь рады гостям, здесь все дружелюбны. Концерты, веселье, они ВДНХ, наша светлая гавань. ВДНХ, наше сердцу близка. ВДНХ, волшебная планета. ВДНХ, сказочная страна. ВДНХ. Каждую клеточку сердца проникает ВДНХ, и такая родная. Такие моменты нельзя забыть, хочется снова и снова повторить. ВДНХ, наша светлая гавань. ВДНХ, наше сердцу близка. ВДНХ, волшебная планета. ВДНХ, сказочная страна. ВДНХ, наша светлая гавань. ВДНХ, наше сердцу близка. ВДНХ, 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 ВДНХ. ВДНХ. Каждую клеточку сердца проникает ВДНХ, ведь такая родная. Такие моменты нельзя забыть, хочется снова и снова повторить. ВДНХ, наша светлая гавань. ВДНХ, наше сердце